Здравейте, аз съм Роси. Родена съм в Гоце Делчев. В момента живея в София. Завършила съм молекулярна биология. В момента работя като сервитьорка. Най-много обичам лятото да мързувам на плажа с приятели. Обичам да ходя на ски зимата. Обичам да пътувам, да разглеждам различни забележителности и там да се удоволствие. Възхищавам се на определени качества у хората, примерно силата на духа, вярата в постигането на мечтите. Възхищавам се на добрите хора, на тези, които знаят какви са истинските ценности и които вярат в тях. Качествата, които най-много помагат в работата ми, и не само дори в живота ми, това, че съм усмихнат, лъчезарен, прям човек и умея да печеля хората на своя страна. Искам да съм част от екипа на Денис и приятели, защото това е нещо ново и много интересно за мен и с удоволствие би го изживяла. Освен това, хората, които работят тук, са страхотни и искам много да стана част от този екип.